Добре дошли в поредния епизод на Спорт Quiz. Днес ще си говорим за оптималната кондиция, за правилното хранене, за полезните практики в спорта и в ежедневието, за да бъдем винаги наистина жизнени, енергични и в добро настроение и добро здраве. За мен е изключително удоволствие да ви представя днешния ни гост-експерт Евлоги Веселинов, който има дългогодишен опит с различни форми на хранителни режими, на хранителни добавки. По-настоящем е продуктов менеджер относно здравословни храни и хранителни добавки в Озон БГ. Радваме да си поговорим, доколкото можем да сме полезни на хората, които имат интерес и са готови да стартират ново начало в живота си. Супер, наистина, много добре казано, много ти благодаря за което. Сега, да започнем от там. Кои са най-често срещаните дефицити на хранителни вещества в живота на съвременните хора, защото всички имаме много забързано ежедневие, ядем обикновено това, което ни е удобно и ни е под ръка. Малко хора могат така да си построят внимателно живота, че да си набавят всичко необходимо. Честно казано, не всички имат нужните знания, нужното време, може би и нужното внимание. Така че, въз основа на твой експертен опит, кои са най-честите дефицити на хранителни вещества в съвременния свят? Изброя няколко, които са основни, на които е желателно всеки един човек да обърне внимание, да може наистина да направи първите стъпки в едно по-добро тяло, един по-добър тонус, една по-добра енергия и бих казал един по-щастлив живот. Най-основното, поне по мое мнение, е магнезиевия дефицит, който е един от най-често срещаните, тъй като причината се корени в това, че изключително трудно се усвоява магнезия в тялото, докато за сметка на това пък много лесно го губим като основен елемент в тялото си. Тоест, важно е да знаем, че магнезия е изключително важен както за физическото, така и за психическото здраве при нас, както и за нервната система, като нивата му влияе пряко и на енергията, която имаме. Също така реално може да рефлектира и върху ритъма на сърцето, така че е много добре да преценим това нещо и съответно на време да вземем мерките, особено започвайки спорт, било то по-активно или да кажем дори един-два пъти седмично е изключително важно, тъй като изключително подценяван елемент, който дори аз имам една любима шега, че магнезий губим дори когато играем карти и сме седнали на плажа на някое хубаво заведение. Това е добре казано, да. Добре, магнезия е номер едно. След това, кои са примерно втора и трета позиция? Калция. Поради факта, че все повече и повече ограничаваме приема на млечните продукти, не приемаме достатъчни количества и основно имаме огромна липса на калци, която също играе голяма роля за нервната система и за мускулите. Така че е много важно дали ще го приемем под таблетна формула чрез хранителни добавки или ще направим така, че да подберем храната си подходящо и да можем да си го набавяме по естествен път с естествени млечни продукти. Много важно да отбележа. Е важно да се стремим в тази посока и да му обръщаме внимание. Разбрах. Окей. Магнезий, калций и коя е примерно третата позиция? На трето място задължително бих заложил на витамин D. Окей. Изключително сериозно влияние отново върху енергията и върху психиката на човешкия организъм. Усвояването на калций в организма също е на витамин D в организма отново е доста трудно и много често се получава така, че хората изпадат в липса. Вече има изключително много нови продукти на пазара, които биха ни помогнали, биха ни вкарали в правия път да нормализираме нивата, както е много важно да подберем правилния витамин D и един малък елемент. Мой личен съвет, който бих дал аз, винаги когато човека търси витамин D, препоръчвам, търсете комбинация с витамин К2. Окей, витамин D в комбинация с витамин К2. Само да ти кажа, че последният продукт, който ми препоръчах, беше един спрей точно в тази комбинация. Ще се радвам дори в дескрипшена на това видео да ни изпратиш конкретни линкове към продукти, които препоръчваш от вашата гама, защото съм сигурен, че на много хора това ще им така ускори процеса, вместо да се налагат да правят свой собствен ресърч, да ги подпомогнем в тази посока. Добре, много ти благодаря. Значи говорим за дефицит номер едно. Магнезий, калций и витамин D. Относно витамин D, само позволи ми да добавя един от приносите, така да го кажа, колкото и да не е съвсем принос на COVID
през последните години беше, че масово фармацевтичните компании се ориентираха и направиха наистина много широка и много разнообразна гама на витамин D, което помага било то за различните предпочитания на човек. Някой може да иска да приема таблетна формула, друг може да иска да приема формула под формата на капки, трети пък би предпочел именно спрей, който е много лесен за употреба, изключително приятен и това наистина дава на хората оптималния вариант да изберат най-подходящо за себе си и да ограничат този дефицит, съответно да се чувстват все по-добре. Супер, благодаря ти много. Добре, това са най-така често срещаните дефицити. Въз основа на твоята работа и на твоя опит, кои са най-търсените хранителни добавки конкретно от вашите клиенти? Основното нещо, което е най-важно и най-търсено, естествено са широката гама от витамини и минерали. Всеки човек, без значение дали било то спортист, било то майка с 2 деца или съответно човек, който никога не е влизал изобщо в зала и не е спортувал, но най-важното нещо, което търсят хората е широка гама от витамини и минерали, с които може да си набави, така да го кажем, едно приятно количество на всякакви съставки и макроелементи за тялото си. В тази посока не всички хора имат пряката нужда от всеки един от компонентите, които се намират вътре, но пък в различните периоди на годината, в различните сезони, дефицитите се променят, съответно разнообразието от храна се променя, разнообразието от плодове, зеленчуци и така нататък също се променя, тъй като лятото имаме огромно разнообразие, докато зимата съвсем естествено всички знаем, че свиваме, така да го кажем, приема на плодове и зеленчуци до доста по-ограничен брой. Така че комплексните формули на витамини и минерали определено бих казал, че са най-търсените продукти. Като на второ място бих казал, че хората масово търсят имуностимулатори. И тук вече идва въпроса. Това е интересно, да. Кога е момента да започнем да градим имунитет? Тъй като обикновено ние имаме лошият навик да се сещаме за имунитета тогава, когато вече е крайно належащ. Да, само една секунда. Позволи ми тук да отгадна. Отговор на този въпрос е кога трябва да си подобрим имунитета? Още миналата седмица, най-вероятно е трябвало. Доста по-отдавна. Миналата седмица е било късно, по-миналата също е било късно. Аз лично бих препоръчал на хората, които искат да изградат здрав имунитет за зимния сезон и дори и есенния, който също вече в ноември виждаме, че влизаме в така един по-студен и дъждовен ноември. Така че моят личен съвет е имунитет се гради август, за да може октомври, ноември, декември да се чувстваме добре. Супер! Само сега ме караш да се сетя за една китайска мъдрост, която звучи така. Кога е най-добрият момент да посадиш едно дърво? И отговорът е преди 20 години. Така, следващия най-добър момент да посадиш едно дърво е сега. Така че наистина дори и някой да се е забавил август и септември, час по-скоро започвайки да подобрява имунитета си, само може да спечели. Добре, коя е третата позиция на най-търсените хранителни добавки при вас в Озон БГ? Тук ще обобщя една голяма група продукти, няма да визирам конкретно отделните, защото има най-различни спрямо различните външни фактори, които влияят при нас в ежедневието ни, в живота ни, е антиоксидантите. Наблягам на тях, дори в някои моменти би ги сложил и на първо място, тъй като сами виждаме каква е средата около нас. Дишаме лош въздух, ядем нездравословна храна, пием нечиста вода в много от ситуациите, така че антиоксидантите са незаменима част от ежедневието ни. Аз си мислих, че някъде по трасето ще кажеш протеини, обаче явно не всички са маняци на тема увеличаване на мускулна маса, но поне хората около мен, които тренират, това е първото нещо, за което се сещат. При всички положения бих препоръчал да минем през първите 3 и след това да преминем вече на етапа, в който наистина се фокусираме върху спорта и това как да влезнем по правилния начин в залата. Естествено, ти правилно отгадна, най-търсеният продукт като цяло сред спортистите и международен тренд е именно протеина. Било то суроватечен, изолат или различните видове. Също така напоследък изключително много потребители търсят веганските протеини, което е един много хубав и много интересен тренд и много наистина впечатляващ как силно се разраства.
Така че, наистина, първото и основно нещо е протеина. Най-вече защото не успяваме да си набавяме нужното количество с храната си на дневна база. Тъй като редовно всички знаем как понякога пропускаме закуската си или как понякога в обедната почивка не успяваме да отидем на обяд, ядем нещо набързо, нещо недостатъчно. Съответно, дефицитът на протеина, от който имаме нужда за деня, определено е на лице. Така че силно препоръчвам, първо, основно важно нещо е да се замислим за количеството протеин, което приемаме през деня, и ако то наистина не е достатъчно, да се ориентираме към търсене на подходящ продукт. Веднага въпрос. Какво значи достатъчно? На килограми собствено тегло, колко процента или колко грама протеин на ден са окей? Има най-различни калкулатори и начини човек да изчисли било то спрямо възрастта си, спрямо активността си в ежедневието, спрямо килограмите си и много различни начини. Няма идеална формула, която бих заложил за всеки един човек, която да е общо релевантна, но определено лесно всеки може да намери достъп до информация как именно да изчисли нужното количество протеин на дневна база. Тъй като дори бих искал да отбележа, че то не всеки ден е еднакво. Тъй като в дните, в които спортуваме, по-активни сме, имаме доста по-натоварено ежедневие, тялото ни е в коренно различен режим и съответно се нуждаем от по-големи количества. Ясно, разбрах. Окей, това е тема наистина на един подробен, надявам се съвсем скоро ще на разговор, защото това ще е интересно на много хора. Добре, и последно. Как да сме сигурни, че хранителните добавки, които купуваме, всъщност са годни за употреба, те са качествени, добре съхранени по пътя им от производителя до нас? Защото, давам ти пример, миналата година малкият ми син с отбора на Славия стигат до участие в републиканско първенство по баскетбол. Дали всички са много така доволни, трябва да са в оптимална кондиция. Аз питам различни спортни доктори за деца на тази възраст какво е окей, за да си поддържат добре баланс, защото имат да изиграят 7 мача в рамките на 4 дни. Това наистина е много голямо натоварване. И ми казват, подходяща напитка е Изостар. Примерно, окей, отивам, купувам няколко големи пакета, казвам на другите родители в отбора, давайте да купим за отбора и пазаруваме, в смисъл това не са малко неща. Така и отиваме в залата и един от родителите вика, да те питам само, ти видя ли срока на годност на тези неща? И аз съм право подскочих, примерно от, да кажем, не знам колко години срок на годност, на нас са ни дали, ама последния месец преди да изтече срока на годност. И това няма как, смисъл всеки родител, когато мисли за детето си, някакси почва леко да се притеснява. С две думи, чувал съм за какви ли не неща, как се съхраняват, как се препакетират, как етикети се променят за срок на валидност и така нататък. Как обикновените потребители да бъдат спокойни, че това, което купуват е качествено и наистина безвредно за тях и за близките им? Позволи ми най-напред първо да успокоят теб, а след това и нашата аудитория и нашите зрители. Okay. Като цяло, всяка една хранителна добавка има съответно определена партида и определен срок на годност. Хипотетично, ако хранителната добавка е със срок на годност юни месец 2024, а ти я купуваш май месец 2024, не би следвало по никакъв начин да се притесняваш, защото ще ти кажа една тайна, така да го кажем, от кухнята. Хранителната добавка, която ти си закупил, тя е така направена, така съхранена и така пакетирана, че дори 6 месеца след срока, който ти виждаш като крайен срок на прием, тя е годна за употреба и реално не разваля качеството си от гледна точка на това, че би могла да бъде опасна. На 6 месеца след изтичането на срока, самата хранителна добавка или продукта, който ти си взел, реално губи 5% от ефективността си. Което означава, пак припомням, тя не е вредна, не е страшно, просто губи 5% от ефективното си действие. Но, все пак, всеки един човек, било то дали ще си купи храна от магазина или хранителни добавки за спорт, той трябва да е сигурен, че е взел наистина дълъг срок на годност и съответно правилната партида. Така че, наистина препоръчвам. Има различни сертификати. Хубаво е да разглеждаме продуктите, когато ги купим, с какви сертификати реално разполагат. Едни от най-разпознаваемите сертификати в международен стандарт са GMP и FDA. Естествено, не всички продукти ги имат и дори да нямат въпросните сертификати, това не значи, че са некачествени, но препоръчвам наистина пазаруване задължително от лицензирани магазини и съответно да обръщаме внимание как и по какъв начин се съхраняват тези продукти. Стандартно повечето хранителни добавки не изискват специфично температурно съдържание, но все пак има някаква норма, която е
абсолютно наложително да се спазват. Съответно, те не трябва да попадат на температура под 10 градуса, не трябва да попадат на температура над 25 градуса, но в крайна сметка това е една прилична амплитуда, която без проблем навсякъде всеки един търговец може да спазва и съответно може да предостави като качество на клиента си. Освен това, винаги когато купуваме продукта, препоръчвам на всеки един наистина да оглежда партидата, срока на годност и начина на запечатване на продукта. Често има случаи, било то технически, транспортни, било то чисто от към поточна линия, понякога се нарушава целостта на опаковката, което позволява вътре да влезе кислород и съответно да увреди качеството на продукта. Така че най-напред трябва да бъдем наблюдателни и да избираме правилните места, от които да пазаруваме. Ясно, разбрах. Евлоги, много ти благодаря за тази полезна информация. Със сигурност ще се говорим много от тук нататък, защото има много интересни теми. Оптималната кондиция е нещо, което нито човек може да получи като подарък от някого, нито може да си го купи. Това е нещо, което сам го изграждаш с твоите ежедневни действия и много бих се радвал, ако все повече хора са наистина в оптимална кондиция и са в най-доброто здраве и най-добрата версия на себе си. Така че благодаря ти много. Очаквам да ни изпратиш линкове към продуктите, които препоръчваш за оптимална кондиция, за да можем да ги включим в дескрипшена към това видео, защото съм сигурен, че много от нашите хора ще така бъдат чувствително улеснени, защото твоя синтезиран опит наистина ще им помогне, най-малкото ще им спести доста време. Така че благодаря ти още веднъж. И аз ти благодаря, ще се радвам да направим нови срещи, в които да запознаем и в повече подробности нашата аудитория, така че да дадем цялата информация, която имаме, максимално достъпна на всеки един, който ни гледа. Супер! Много те благодаря още веднъж. Дами и господа, Евлоги Веселинов, бранд менеджер, хранителни добавки и здравословни храни в Озон БГ. Благодаря още веднъж. Поздрави и до скоро!